Хай, днес имаме тежката задача да направим хелоуински костюм за нашият Лава Бер. Последния път правих аутфит, сега, дами и господа, ще правим хелоуински грим. Та, разбрахте ме правилно, сега ще се гримирам като това. Има вкус на горски плодове и мечти. Малко ме е страх, ама да почваме. Така, дами и господа, сега ще си съсипя хубавия грим от днес. Смятам да си тегля 2 хикса през очите директно с сочна линия. Много ме е страх. Добре. Така, ще го свържем с сочната линия, за да не изглежда абсурдно. Окей! Тук изядох. Повторим същото нещо на другото око. Окей. Изключително съм благодарна на годината 2020, че ме научи да си правя очната линия по такъв начин. Ето да видите, дами и господа, за какво става въпрос. Мале! Да видим дали ще го съсипем още повече. Сигурно вече повече прилича на хелоуински костюм. Това беше мъчително, хора. Така, продължаваме напред. Сега ще си направим носленце и усмивчица. Чакай да го видя пак. Добре. Добре, сега с тази чертичка съвсем приличам на мечка. Ще си направим и устните черни. Цак. Ето така леко ще си удължим и накривим ъгълчетата. Го бленднем с едно кафяво червило. И ще сложим червеното, което използвахме на очите, в средата. Ами, дами и господа, мисля, че няма какво повече да правя по този грим. Сега ще се върна с завършената визия. И, дами и господа, представям ви финалният резултат. Мисля, че се получи доста яко. Мисля, че много приличам на самият Лава Бер. Пишичките са ми лилави отзад, но не говорим за това. Пишете в коментарите дали ви харесва как се получи моята визия. Дали вече сте успели да намерите лимитирания вкус на Лава Бер. Ако не сте, има още време до края на октомври, така че... Thanks for watching! Bye!